Здравейте, аз съм доктор Сиги, собственик на Сиги Клима, профилактика на климатици в цяла България. Днес в това видео ще ви покажа за какво точно служат антивибрационните тампони, как се монтират и каква е реалната полза от тях. Да започваме. Тези тампони няма да направят климатика ви по-мощен, но имат много важна роля. Когато климатикът работи, компресорът създава вибрации, които се предават към стойките и оттам към стената. И точно тук се появява така наречения резонанс. Стената започва да усилва шума. Тампоните действат като виброизолатор, поемат част от вибрациите и прекъсват директния контакт. Този ефект най-много може да усетите, ако стойките са монтирани в бетонна колона или живеете в панелно жилище. Може да бъде нетърпимо. Заключение: не са задължителни, но определено си струва, ако искате по-тиха и спокойна среда вкъщи. Повтаряме същото действие и от тази страна и сме готови. Много важно е гайките да не бъдат пренатягани. Тампона е достатъчно мек и обира вибрации. Не е нужно да го затягате, да пренатягате и така нататък. Точно това е целта му, като е много важно, когато подбирате тампоните, да бъдат с разделена шпилка, защото има някои по-евтини варианти, които са цяла шпилка и тогава ефекта от тампона се губи. И сме готови. Не е нещо задължително, но ако искате монтажа да е направен както трябва, това е един от детайлите, които правят разликата. Ако това видео ви е харесало и искате още практични съвети, свързани с климатиците, може да ме последваш, да цъкнеш камбанката и да напишеш в коментарите "Искаме". Така ще знам, че съдържанието ми е полезно и искаш още. А ако имате нужда от профилактика на климатик сервис в цяла България, може да ни откриете на sigiklima.bg или на посочения телефон. Профилактика на климатици номер 1 в България.